Червените чушки се накисват във вряла вода, за да набъбнат. Лука се нарязва на купчета и се запържва в половината от свинската маса. Щом омекне, се сипва предварително измития ориз. Наливат се 200 мл вода. Готви се, докато течността се изпари. Каймата се смесва с наситнения магданоз, джоджена, червения пипер и сол на вкус. Прибавя се и леко охладения ориз с лука и се разбърква. Чушките се пълнят със сместа. Зелето се реже на ивички. В глинен съд се редят пластове зеле и чушки, като се завършва с зеле. Залива се с останалата маса, предварително разтопена. Наливат се и 600 мл вода. Съда се похлупва и се слага в студена фурна. Ястието се пече на 200 градуса около 1 час и 50 минути.